Теменуга Желязкова, важна Drill Down, Скил жени, квалификация 1. Така. Хвост 15, диск 5. Диск 5. Общо 25 кг. Чакай. И други тежести. Да, а, щипки ще слагат. Готова ли си? Старт! Това темпо държиш, аз ще ти кажа кога вдигнеш. Диги го.
скоро тука. Защото там има един глас, да се виждам. Е, тук, тук, тук. Ти коя снимаш? Третата. Тоест, като свършиш, трябва да почна. Едно, пет, три, четири. Може ли почвай да даваш газ? Стискай зъби и даваш газ. Още четири направи. Давай, Нуше. Имаш минута и 15. Дигай малко повече колена. Не се пускай! Давай пак, искам да фанеш моста! Бързо на моста, хващай, няма да почиваш! Тичай към моста, имаш 5 секунди! Давай! 4! 3! Край! 3.